Здравейте с нови въпроси, скъпи приятели от електронната ни поща. Йоан Маринов пита какво трябва да се промени във Формула 1, за да станат състезанията по-интересни. Аз честно казано си мисля, че те са си доста интересни. Дори миналата година, независимо от така доминацията на Мерцедес и на Льюис Хамилтън, имаше невероятно интересни състезания. Но голямата тема е тази, кога Формула 1 ще стане по-успорвана във всяко едно състезание и по-малките отбори ще имат своя шанс да печелят победи. Мисля, че сме говорили по нея, но все пак, вероятно, в момента, в който силите се изравнят по отношение на техниката, която се използва, по отношение на ресурсите, които се използват, затова се въвеждат тези бюджетни тавани, затова се въвеждат тези ограничения в използването на аеротунелите, на компютрите и всичко останало, за да бъдат изравнени силите и Формула 1 да стане по-успорвана с повече участници в борбата за победата. Но мисля си, че класическите шампионати във Формула 1 и най-така запомнящите се години в историята не са били тези, в които е имало хаотично голям брой победители или нещо подобно, а по-скоро тези, в които двама пилоти, два отбора са се борили помежду си, нещо, което се надяваме, че ще наблюдаваме тази година. Тоест, дори далеч преди влизането в сила на всички тези ограничения и така елементи за развитие, за които говориме, формулата би могла да бъде изключително интересна, напрегната и успорвана с големи фигури в нея, защото спорта винаги привлича тогава, когато има големи звезди. И ако Хамилтън срещу младата звезда Макс Верстапен се получи един хубав, интересен, класически двубой, това ще бъде нещо забележително през 2021 година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.